А ето как продължи да се развива българската държава през моето управление. След сключването на мирния договор, за мен покръстването вече беше неизбежна необходимост. Военните загуби, езическото разделение между славяни и българи ме подтикнаха да предприема решителната крачка и с един замах да реформирам държавата. Още при сключването на дълбокия 30-годишен мир в Константинопол бяха покръстени българските пратеници. В началото на 864 година в България дойде духовна мисия, която се зае с покръстването на народа. Изградиха се църкви на мястото на старите езически капища. В Плиска започна строежът на монументалната голяма базилика. Аз бях покръстен тайно нощем и приех титлата Велик княз и името Борис Михаил. Чрез приемането на християнството България утвърди своето място на суверенна държава в европейския свят.